Модул фактури. В настройките на своя профил въведете фирмените данни, които ще използвате при издаване на фактури. Добавете лого, то ще се включва автоматично към всеки документ. След това въведете данни за вашите клиенти. Влезте в модул фактури и изберете типа фактура, който искате да създадете. Посочете клиент, дата на издаване и данъчно събитие. Попълнете останалите полета. При нужда добавете забележка. Можете веднага да прегледате фактурата в PDF формат и дори да коригирате номера й. След създаване на фактура имате възможност да променяте нейния тип – оригинал или проформа, както и нейния статус. За по-бързо управление и филтриране на документите използвайте вградената търсачка. Разгледайте възможностите на CRM Finance и тествайте платформата напълно безплатно. Тя предлага интуитивен начин за управление на клиентската база, автоматизация на процесите и улеснява ежедневните административни и отчетни дейности. Открийте колко по-лесно може да бъде управлението на бизнеса ви. Посетете crm.finance.bg.